Здравейте, субскрайбърчета! Така реших да ви наричам. Днеска игра с един мой приятел Free Fire, казва се Кристиан. И се надяваме да победим поне два пъти, защото искаме да направим 2-3 игри. Сега имам едно нещо да взема, имам. Така, взел съм го. Ето къде е Литав. Взимам се. И отивам да го слагам и се надявам да скоро да покажа. Сега ще поканя моя приятел. Дрип. Джойна. Сега съм но пак става. Цъкнал съм старт, цъкай брат, представи се преди това. Здрасти. Да, малко за първи път играем с него. Малко весерам, но ще се оправим. Много пъти ще почваме да играем и така нататък. Така, продължаваме, чакаме 29 секунди някъде там или 20. Колкото играта прецени. И между другото, последното видео беше някакъв друг апдейт и не съм играл от няколко месеца, затова извинете, защото просто излизам с приятели, с него и още един приятел, братовчет му. Тук по горския пътика караме колелета, скутери. Да, имаме скутери на моя баща, неговия баща и на дядо му на Кристиан. Аз пък ми подариха да се похваля електрическата тинетка. Не е много за хубава бъде, но какво се прави. Радостен съм. И чакаме да почнем. Скоро би трябвало да почнем без проблем. И се стискайте ни палци, за да спечелим. Така. Продължаваме. Както виждате зад нас на екрана пише боя. Това го изписва, ако не играете в Free Fire. Зад нас го изписва, когато спечелим първо място. Значи почне много време не чакаме сега. Почнахме. 2 минути чакане, брат, и най-накрая. Но случват се. Както виждате, аз съм по-слаб от него, направил съм 2 боята, въпреки че има по-як скин. И пък той 3. Кула, крикела, имам кула. О, играем Бермуда. Така, качваме на починок. Не починок, не. На мил кацаме в мил. Да, на фактори да се оправят. Не, какво става много хора и в фактори. На мил няма почти никой. Не, мил. Там има, може да има арсеналки и легендари оръжия и много такива неща. Така че аз там никой почти не скача. Само аз и другия братовчет на Георги там скачаме множество, като играем. Скачаме. Приближаваме се. Има златно оръжие едното, нали става да е за мен? Да. Цъкаем фолоу. Има пари зими, едните пари, аз взимам оръжието. Там отстрани пред тебе някъде. Видя ли ги? Не. О, това е арсеналки или е? Да, ето пари, ама това е арсеналки. Аз намерих пари и снайпер. О, любимото ми оръжие, хора. С него съм много... О, и снайпер и патрони. Това може би арсеналки. Хора. Да, арсеналки. Приятеля ми намери арсеналки, бро. Елата. Аз намерих едно много хубаво оръжие. Може ли някакво оръжие да Ами, ела тук при мен има доста, между другото. Да. Къде? Да. Търси. Помпа. Това къде е? Да. Не знам, взимай го. Айде. Аз сега къцата не ги взимам. О, още патрон с снайпера, супер. И тук намерих раница 3 левел, което много ми помогна. Охо, пари. Каска. 700. Крис, ще взема такова апгрейдчик да си апгрейдна оръжието. И аз ще си взема апгрейдчик. Колко пари имаш? 300. Ще ти дам, защото не ми стигат 100 за 2 апгрейдчика.
Ще ми дадеш ли да ти купя един? Ето, искаш ли 300? Добре, къде си? Чакай, има още парички, ако искаш, вземи ги. Къде са? Ето, До мен ли са? ето ги. Сега ще ги Ето ги взема. 100. Чакай, ще ти дам направо 100. Ай, тук при мен има много. При мен направо свети златно върху тях. Може ли? Ого, имам Може ли да 1200. ми ги Имам дадеш? 1000. Мога да купя 3 апгрейд, па ще ми ги дадеш ли и твоите? Добре. Сега имаш 400, нали? Да. И ще купя 4 апгрейд чипа. Ще купя 4 апгрейд чипа, 2 за теб и 2 за мен. Така. Чай намеря още едно оръжие да... Бизона, може ли да го такова? Не, много. Бизона е много тъпо оръжие. Много е слабо. Стреля много, ама би по-малко демици. Не го ползвам аз поне. Много хора да го ползвам. Имам 1700. Купувам апгрейд чиповете. Ела горе при машинката. Е, сега ще махнем хора. Мога да купя и арсеналки. Аз имам 1, 2, арсеналки. 3, 4. Аз И ми имам останаха 100. Аз имам Изкупваме арсеналки. тук. Добре, ела ти дам. Апгрейдвам си 2 пъти моето оръжие, направих го червено и ти дропвам другите 2. Да, я като да го направя. Ето, 2 са. Да. Сега. Отиваш на аката, ами ти не можеш, трябва да си намериш друго оръжие. Или трябва да намериш... Не, акацата не могат да бъдат златни. Помпата може ли? По принцип да, ама не дей, защото тъпа е. Аре да се махаме от тук. Обрахме всичко. И това оръжие не може. Хора, да знаете, аз имам сила на този герой, която е да ставам като топка и като стрелят не могат да не ми бият деймидж. Че може? За около 10 секунди. Хора, Крис, искаш ли си да го вземеш и това там до арсенал къща? Те са 2. Добре, отключа арсенал къща, взимаме оръжие и след това отваряме кутийката. Аз ще став при кутийката. Може ли Съгласен ли си? Арсенал сградата да е моята? Да. Не, аз няма да взимам тая до нас. Не искам. Трябва до арсенал сградата е за тебе, арсенал сградата става ли да е за мен? Добре. Или за тебе, всъщност за тебе ще е арсенал сградата и кутийката. Да. Аз само патрони ми трябва и още едно, и един златен снайпер или златен или червен снайпер. Какъвто и да е, само Първо снайпер трябва да искам да взема си кутия. сменя. Първо да взема кутия. Вземи кутийката, аз само взимам гъбки, си активирам силата. Готово, имам сила вече. Влизаме двамата и вади оръжието за всеки случай. Извадил съм го. На карта не виждам никой човек, така че клякам тук и трябва да стигне чак до червеното, за да Не може... бе, махни се, нали това е за мен. Да бе, аз просто стоя вътре. Стреляте! Някой ми стреля. Зад нас. Да, знам. Ето тук спомат. Оцелиха ме. Нищо. Кажи къде е. Не знам. Ето го. Ето го. Брат, нокаме! Умряхме. Трябваше да се активирам силата, брат. Нищо, хора, ще опитаме пак. Аз съм платином. Плюс 5 пак е нещо. Цъкам реди. Христ, цъкна ли реди? Добре. Ти в лобито ли тоди аз ще ида? Не. О, ти левелът на 24, супер. Аз съм към 25. Това е маска, бе. Готино. Чакай да я видя. Чакай да я взема, чакай. Ти имаш време. Готина е. Може да е точно. Готина е. Заразиш, ние имаме още време. Така, чакаме да почне. Си играем още тази, още една игра, например, и мисля да свършва да не става много дълго видеото. Към 20 минути, 30 може да е. Към 20 минути може да е видеото. 25 там някъде ще. Да знаете. Качваме YouTube Short 2, така че може и тях да ги харесате, ако ви харесат, естествено. Не ви задължавам. Така, 9 минути за сега снимаме. Охо, сложи го и лазваме от началото. Не. 50. Брат, какво беше това? Еми даде ми нещо. 110. Не, какво ми даде? Крис, какво ми даде? Някаква... Lucky Royale Launcher. 110. Уа, защо ми даде? За първи път ми го дава. Lucky Royale Launcher. Супер.
Аз не можах да ги взема, защото четох това, което ми. За мен максимум, който не съм взимала тези, когато съм играл за мъчата, е било... О, аз и мене си да взимала, да? Даме на картата да видим кое. Да. Качваме пак в... Това път ще качваме в Бимас. О, ще дори има такова. Трябва да не го маркираме карта. Как се качва обаче? Горе и нали на тия са решетките. О, цъкаем фолоу. Добре. Арсенал? Не, това Това е. не е Арсенал. Супер Това е метки. супер. Аз го взимам. Моля. Аз го взимам. Цъкаем фолоу. Другия ще е за тебе. Без това си бях заплутал. Виж го как. Виж го. Или ми го взема? Това не е. Нямам Арсенал. Аз нямам супер метките. Ето ти го чакай. Не, за друго не ми трябва. Аз имам един меткит. Раница втори левел взех с два меткита. Камион. Има човек. Помощ. Къде бе? Няма. Ами и аз нямам оръжие. О, ес. О, ес. Аз си взех оръжие, любимото. Ела ми тук. Взели оръжие, къде си? Ела ми тук, ето го. Къде? Аз му влизам от Това другата. не е човек. Аз ще... Ето го е там някъде. Ляво на нас. Без нещо стрип. Ето къде. Ето го. Стреляш. Двама са. Тук съм. Трима са. Трима са помощ. 36. 26 и още 30. Помощ. Убих единия. Нокна го. О, мъртъв. Мале, уби ги двамата. Браво. Аз ти ги свалих единия, ти го свалих просто. Thank you. Тук няма... И тримата ли са мъртви? Дайте. О, брат, патрони. О, добре, патрони. Тук има много патрони. Супер, аз се наядох с патрони. Така да го наречем. Отивам за още оръжие. Ти имаш ли арсенал си между другото? Не съм намирал. Тук има арсенал в града, може да вземем. Не. Човек ли стреляш? Не, за да си скъпи патроните. Намерих мотор, хора, моя видео. Не ще има мотора между другото. Аз намерих джипка. Аз намерих мотор. Няма да Да. Дали хора да идем. Айде, ще видим къде да идем. Отиваме при една кутийка. Ай, там пред нас е. Ама има такова дрон да не ни видят много хора. Ей. Да го гръм... Опитай се да го гръм, той ще се разкара. Къде? Не, бе, той ще се разкара, аз ще го изчакам. Дай, бързо. Не, бе, брат, че не види дрона. Как не види? Ето го, видя ли го дрона? Стреляй го. Аз Къде? ще опитам да го гръмна. Изчакай, стой тук, Криса ще го гръмна. Ето го. Гръмнах го. Не, той се скри, той избяга. И на мен ми трябва такова. О, добре, каска. Взех. Така, клякам долу. Брат си, аз искам. Надявам се, 34 човека не е зле. Жълто е за тебе, пък червеното е за мен. О, грей чип взех. О, добре. Не мога. Червеното е за мен. Червеното е по-добре, бе, брат, стига. За двамата и без това ще имам много. О, добре, айди. Добре. Къде е, бе? Ето го! Бра, много са силни. Аре хора, няма да играем на... Има и различни мапове. Искате ли да играем на Зомби Хант? Добре. Сега отивам до туалета. Кристи го смени. Деян отива до туалета, хора. Сега ще му сменя карта от неговия телефон. И да. Да, къде се спази са? Смени ли го на нормал? Айде, сега е старт и да... Сега е старт. Нормал, не хард. Нормал. Готово. И сега е старт. Готово. Готово.
Имаш от боя паса ли нещо? Аз нямам. Почна. Така, хора, ще изиграем сигурно 2 игри, 3 на Зомби Хант. Взимайте оръжие, момчета, преди да е И почнал после времето. последна игра На... на Да. И това е. Аз ще взема УМП. И това е за нещо. И много стои метките. И ми трябват патрони. Взимай това вдясно. Най-вдясно. Защото имам такова оръжие. Взимам си метките и различната. Имам 8 метки, ще ми стига за работа. Имам патрони. 26 метки. 10 секунди, аз се качвам горе. Чакай на патрони през това време. Аз съм горе. Спалнаха се гадовете. Ето ги. Много са гадни. Тук съм правил 120 кила на тази карта. Много е яко. Мен поне ме кефи. 120 кила ви казвам. Това е много. 120 зомбито съм избил. Мислете ми. Пори това си мога сила, буквално мога ги убивам със силата. Мисля, че. Аз като ги убия имам сила. Буквално те в момента дори не ме гонят. О, не, те са 1000 Аз трябва да взема патрони, не мога! Помощ! Гонят ме! Не мога, човек. Брат, трябва да ми помогнеш. Да, ма... На 53 кръв съм, не мога. И аз не мога. Бягай, бате! Не. Хора, трябва да си почина малко. Трябва да се хилна. Не мога. Ето, даже пак. Брат, тук при мен са много. Нямам патрони. И аз нямам патрони. Брат, тям бързо. Взех ги. Аз си взех. взема. Трябва да се ревайв на някой, ще трябва да ме пази. Не мога. Трябва да взема Аз се патрони. скриваме тук във ъгълчето и просто бегам, бате. Ревайв бързо, имам време. Аз се ревайвнах. Добре, не съм се ревайвнал, ми се силна. Играта ме силна. О май гаш, тук ги разбих тия. Идвам. Къде си? Взема патрони. До това за... Ми давай да, аз съм тук. Добре, стига си. Къде сте, бе? Вътре в машината. Къде? Вътре в машината. Ето, виж, вътре има зомби. Аз си взема патрони. Да го убил, Убили го. Наби ми деймич. Няма зомбито между другото. Да, защото почваме нова карта. Добре. Или не, едното зомби е вътре. В машината ли? Да. Гранати не моля да си взема, бе. Я пробвам гранатки. Брат, гранати не моля да си купя. Си купя гречи. Умрях. Дали да взриви? Ти ли, бе? Да, сори. Как го е? Много се ревайвна. Аре, защо не мога да убия? Хора, играта е Ще бъгнала. метне и това за Замразяване? Да, замразяване. Ето го! Оправи се! Убих го! Добре, че аз го изкарах. Хора, много сме добри с криската. Ние сме едни много добри хора. Тук на тази карта се стои боса. Аз взимам това вдясно. И си взимам... Добре, Крис ми доказа една много хубава идея, ми каза. Аз нямам такива, Крис. Нямам. Къде? Нямам. Ти откъде ги взеш? Не знам, просто не ги даде. Аз нямам такива. 3. 200. Още има, аз имам още 2. Да, но ти ги сменя. Давай. Това пак е нещо. Мале, зомбита умрели, да. Дебилачите, дети. Големи! 3 големи са много. Има големи. Не, помощ! Брат, не мога бягам. Убиха ме. Тя не ми бие да им. Аз имам 2 още. Стреляйте големите, докато отдалече убих един голям. Давайте моите мотиви да правят. Чакай да сложа още. Легендари! Имам още 2. Легендари. Крис, направи си легендари по левел 2. Мале, колко съм много. Не мога. Помагам на нашия.
помощ, Деяне! Брат, какво да направя? Аз съм за нямам патрони, трябва да си взема. Правят много неща, правят дори. Прекалено много неща правят. Брат, те са много гадни големите. Аз убих един току-що. Аз имам 2500 пари. Големи гадове. Брат, ти са бързи! Не бе. Брат, 200 и колко набирал един и не умря. 223 не умря. Верно ли? Нямам патрони. Това да е другото. Брат, трябват ми патрони. Аз ще умря. Не мога ли си това да се не ме убиха. Нямаш машинки. О, те вярно, че могат. О, паяци! Големи с... Паяци! Знам. О, легендари. Мале, колко са много идват. Мале, колко паяци са. Брат, трябва ми помощ. Идвам, Деяне. Аз съм на 38 кръв. Убиха ме. Брат, моля се, внимавай. Са пром. Двама сте. Мога да се ревайвна. Тратичам. Ревайвнах се. О, сила. Да. То и аз трябва да се ревайвна, ама... Аз имам безплатен ни ревайвове по 4, 3, 2. Мога ли да те го убия? Айде, победа. Имам още един безплатен ревайв. Аз имам 3. О, легендар. Искам да се сменя тези оръжия. Готово имам. Аз си взимам. О, не. Това по средата. Аз ще си купя апгрейд чипове, да си имам право оръжията. Апгрейд бяг чиповете. Да. Вече имам 2 червени, между другото. Аз колко мога да взема? Аз имам 2 червени. Като на кое мога да сложа? Не, тия дето аз имам. UMP? Да. На UMP. Вземаме такива, защото ми трябват. Как да ги сложа? Криши, не ги сложа, че още бийса не прави. Не ми дава да ги сложа. Не знам защо. Защото ти трябва легендари. Криси. Хилвам се безплатно, да. Има и летящи гадове, между другото. Умрях. Ревайв. Брат, ревайв! Не ми дава! Гейм овър. Заради моя брат умрях. Хора, не можахме, ще играем на изи, защото явно сме твърде слаби. Някакъв макани да го приема, айде приемам. Айде, него е, махни го. Изи, пускай на изи, брат, пускай на изи. Пуснеш ли на изи? Хора, ще играем на изи, защото явно сме твърде слаби. Бих казала. Не, тук бе, Що? Това как пишеш? Крис, откъде влезе там? За да знаеш. Искам да знам. Аха. Верно ли? Аз включих 3 бързина и повече да се гивам. Брат, какъв толкова е. Отивам да взема оръжия.
ли да взема? УМП, ножове. За да ми такова плат, за да ми такова апгрейдчикове. Ами, УМП-то аз ще взема, защото няма друго, с което може да работи. И си вземам доста килове. Спамя всичко, брат. И патрони ще иска, брат. Ето. 37 кило. Аз имам 17. Ето ги! Играм с някакъв брат. Не бия да имаш със силата. Хора, видео в момента е 26. Аз имам 4 патрона. Аз имам 4. Умирам. Брат, 4 какво мога да направя, кажи ми? Кажи ми с 4 какво мога да направя. Ако знаеш мене колко магоня, Ако знаеш да не успеш, аз тебе то знам. Брат, мен патрон ще толкова бързо, че мога да убия едно зомби. Знам първите се взят, другите зомбите. помощ. Виж го колко е просто. Взимай. Аз те искам. Умирай. Бля. Някои са бъгнали. И не се движат. И не бият нищо. Тия. 36. О, победа. Тук няма да има бос, защото играем на изи. Айде, survive rush. Аз цъкам това в първото и чакам на златни оръжия да ни спални самата игра. Аз имам само 41. То не бях за апгрейдчика да има. Не знам. Бля. Вече имам. Аз мога да си сложа. Защото ще си го... Купих си... Спална златно и аз го взех. И си купих 2 апгрейдчика да си го направя червено. И сега ще си взема патрон, защото нямам патрони. Ще скарвам в момента. Аз карах че не е много добър, ама пак става. Доста би... умрях! Брат! Умрях. Много. Revive now. Трябва да убия малък. Крис, пази ми гърбо. Нямам патрони, пази ми гърбо. Пази ме. Брат, пазя на нашия гърба. Взимай, пазя за тебе, бърбо. Мале, добре, доста много. Трябва да убия един, за да ми даде сила. Трябва ми златно оръжие да си. Не. Имам сила. О, добре. Златно оръжие някъде. Не, малки гадове скелети. Аз не защо ги прави. И бара го има за гърба ми. Добре, снимаш се. Златно оръжие! Взимай го! Аз имам червено. Колко е това? Пак е по-добре. Айде, вече златно. Може да купиш 2 апгрейдчика и да направиш червено. Колко кила имаш, Крис? Аз имам 53. 53 имам. Тази помпа е много добра, бе. Имам типо гради. Добра си е помпичката. Какви сте вие с брат, бе, брат? Вижте какви са много, вижте. При мен Крис умрях току-що, брат, виж какво ставаше при мен. Имам последен ревайв безплат. Умре. Крис, стрелям ги отзад да ги стрелям. Умрях. Трябва да чакам, нямам пари.
Трябва, чакам 15 секунди. Трябва. Внимай гърбът. Знам какво правя. Брат, помпата ли? Да, аз ги мачкам с помпата. Брат, секунди се спалвам за тебе. Спалнах се! Помощ! Брат, дебели. Абе, не. Брат, малки бъшки има до мене. Малко бъшки. Пет, приятеля! О, помпа ще я взема. И ще взема патрон. Айде, вече нямам патрон. Сега ми трябва още нещо. Ще купя апгрейд. Имам 11 000. 3 000. Така, отворям. Отивам да си купам помпа. Отивам да си купам Нали апгрейд. скара мога да го... Аз тук що си купих помпа. Нали скара мога да го отделим в апгрейд. Да. Добре, вече караме твърден. И моя. Елате ми бе! Брат, аз ще стоя с вас. Страх ме има. Добре. О, тук има патрони. Аз тук ще стоя, не ме интересува. Ето кафе и тази зала. Тук има два вида. Тук при мен няма между другото зомбита. Картечница! 1200! Има ли още? Една. Аз я взех. О, найс. И аз стреляй. Тен. Не ми показа апгрейд. Кое е тази? Виж колко Има ли патрони? още една? Не. Брат, ще умра. Какво искаш? Виж, аз се трябва чакам. Нашия дано. Ти си жив, бе. Аз си мисля, че си мъртва. Сейчас. Трябва да изчакам. Трябва да чакам някой да се спи. Аз съм след 30 спалвам до тебе. Бум! Сам! Не съм до тебе, не съм до тебе. Да, кара и идвам. Братко, поможи. Течка не може да кача отгоре, нали? Могат. О, шит! Течка не могат. Какво да направя? Какво става, бе, брат? Хора, вече виждам как играем тази игра. Трябва да направя... Искам силвър плей, буквално. Силвър плей. Изи пеш! Самичък ли съм? Да. Не още. Има още един. Аз имам ревайв, аз имам тук. По-добре. О, червено. Не. Ставам картечница. Ние победихме. Взимам си скара. Май направихме боя, между другото. О, червено оръжие. О, не дъмбате. Тук ще има ли картечници? О, това е боса. Да, това е мистер Би. Мистер Бис. Крис, може ли картечницата? Да бе, бързо вземи я. Айде. И ти имаш? Не, аз. Брат, това е много бавно. Пак Ма съм 1173 патрона. Аз не си взимам. взимам помпата. Трябва да взема... Мистер Бис. Да, това ти казах. Мистер. Той има към 20 000 да имаш. Не към мене, баки, зато казвам. Аз ще трябва му... Правя му хедшота, бе. Брат, уж му уби. Абе, аз имам сила, мистер Ви, аз имам сила. Какво си мислиш, че? Ти не мога ма нараниш, нищо. Моя приятел е малко афака вече. Хора, помощ. Дай той те уби.
Къде е този? Ето го. А той бъгна! А не е бъгна! Гледай. Добре, използват по силата. Аз го стрелям от 5 шотове. Но бие по 192. Помните колкото? Нямам патрон за... Кара, брат! Трябват ми патрони. А той е до мен. Картишница. Да, това. Да, това е картишница. Бие малко. Трябва да убия малък, за да ми даде сила, брат. О, добре, добре. Мистер Ви е свършен. Мистер Ви е свършен. Да, принцип взима. О, доджва, ама няма да доджва за скоро. Брат, имам сила, какво си мислиш, че ми правиш? Аз буквално мога да те доджвам така. Ама защо към мене, бе? Брат, вижте го колко е. Дойди малко към вас, искате ли? Абе, не бе. Какво бе? Взимам минигън! Брат, пуши умре. Аз имам само 15 секунди. Крис бягай. Ти имаш 210 кръвбаси. Спалвам се. Я защо към мен, бе, брат? Баси, защо мен си ме е набелязал винаги? Брат, вижте го, е! Вижте го, е! Крис, помощ! Трябва да убия гигант за сила. Умрях. 18 000. Мен е набелязал. Ами да, че си сам. А, не си. Вече съм сам. Брат, просто бягам. Спалнах се тук що. Отивам си взема тако, да се хилвам, да си взема такова щитове. Крис, Бягай, брат, идва към мене. взех мини. Ще сложа мини. Добре, само не трябва да лежи. Сложих мини. Браво. Който се гръмни да му е гадно. Гръмвам ги с мините. И то ще умрете от мините. Виждаш, Идва към мене, бе. сложих мини. Аз мога ли да се самоубия? То? Ти го привичаш към мен. Аз просто се пазя. Той къде е между другото? Не изчакай. Той къде е? Ето го. Той ще дойде и ще се гръмне с мини. Той падна. Баси бълъка. Не знам. Не, това са мини. Не. Умрях. От кое? От мините. Опа. Аз ги сложих между другото. Кой го уби? Аз го убих. Не знам. Хора, победа! И хора, това мисля да е за днеска. Просто стана твърде дълъг клипът, 40 минути. И за това. И от мен, чао! Чао.